Продължаваме със следващата ни тема. Сега ще включим Георги Първанов, изпълнителен директор на C-Team и член на управителния съвет на Българската асоциация за управление на хора. С него ще обсъдим ново проучване на учени от Harvard Business School и New York University за промените в работните процеси и навици по време на пандемията. Добро утро! Добро утро! Господин Първанов, работният ден се е увеличил средно с 48 минути, броя на работните срещи е нараснал с 13%, увеличават се имейлите, които служителите изпращат ежедневно. Коментарът ви? Реално работният ден се е увеличил поне с час, но това не е нещо ново, а още с въвеждането на социалните медии, с масовото използване на LinkedIn, Facebook за работа. Ние започнахме да увеличаваме неусетно работния ден. Преди да си легна в 11 часа си проверявам мейлите, какви съобщения имам в социалните медии, т.е. работния ден продължава. Но тук имам официална статистика, която потвърждава и аз бих могъл и от практиката да кажа, че е така. Поне е с един час удължен работния ден и се размиват границите между работа, докъде е работата и докъде е почивката. Има и много карикатури в социалните медии по тема. Точно това размиване на границата между личен живот и между професионален няма ли да доведе до по-бързо прегаряне, до по-бърз бърнаут? Абсолютно ще наблюдаваме и бърнаут, и месеци и години вероятно ще има ефект от страха, притесненията и тази истерия, която беше и продължава да е около пандемията. Така че на много хора ще им трябва време да се възстановят. И ще има все повече случаи. Ние наблюдаваме такива случаи на бърнаут, на хора, които имат нужда от външна помощ, и моята препоръка е да потърсят такава. Трябва да има ясна граница, така че да може човек ефективно да почива. Но ние често самите не спазваме това нещо. За съжаление, такъв е начинът на живот. Особено когато човек се занимава с консултантски бизнес, е много трудно да сложи границата, но това важи и за IT, важи и за банковата сфера. Хората работят неусетно много по-дълго, събота и неделя и така. Господин Първанов, в това международно проучване, което е цитирано от Bloomberg, се засяга и темата за продуктивността на служителите в тази ситуация. Това, че повече време се работи ежедневно, води ли до по-голяма продуктивност? Аз в серия от интервюта, още от в началото на пандемията и с въвеждането на дистанционната работа, моята теза беше, че в краткосрочен план дистанционната работа има позитиви, но в дългосрочен трябва да търсим една комбинация между дистанционна и офисна работа. Няма как да човек да развива екип в момента, в който хората са дистанционно или е много по-трудно. Много от комуникационните канали са променени, трудно се следи за резултатите на работата. Тоест аз си представям, че в бъдеще ще имаме при всички случаи поне 2-3 дни от седмицата или доста време дистанционна работа там, където бизнесът го позволява, но само дистанционната работа в дългосрочен план ще доведе до спад на продуктивността, до работата в екип. И за мен е печеливчата формула е комбинация от двете. До кога ще продължи тази ситуация? До кога хората ще работят дистанционно, от вкъщи и по други начини? Кога очаквате офисите да се напълнят отново с хора? Някои от нашите клиенти са обявили, че това ще продължи до края на август. Други обявиха, че ще продължи до края на годината. Аз смятам, че това е по-скоро новото нормално, т.е. в дългосрочен план дистанционната работа ще стане много по-застъпена от това, което беше преди февруари и март месец. Но отново нека да търсим комбинация от работата в офис. Разбира се, кога става въпрос за производства, куриерски услуги и други дейности на първа линия, няма как да работи дистанционно. Специално за България, какви са ви наблюденията за работните навици и работното поведение по време на пандемията? Има ли някакви разлики по-сериозни с резултатите от това международно проучване? Не, аз по-скоро бих потвърдил резултатите. Това, което наблюдаваме в България, не е по-различно от това, което наблюдаваме в другите държави.
спазват се от заводите, офисите, които посещаваме, много сериозни мерки. Добрата новина, защото във всяка такава ситуация, кризисна, трябва да търсим добрите новини, е, че нивото на хигиена е вдигнато драстично по сравнение с това, което беше преди пандемията. Спазват се маршрути, много се внимава за общите помещения, като туалетни и кухни. Нищо по-различно от това, което наблюдаваме в другите страни. И вече варират от наблюденията ни, варират какво е нивото на мерките. Но при нас определено компаниите са взели много сериозни мерки. Ние посетихме някои производства, в които мерките са много-много тежки. А от кои икономически сектори са най-активните компании, които в момента търсят работна ръка в България? Продължават да се търсят служители за ритейла, за тези дейности, които предполагат доставки по домовете, които бяха в бум. Продължава търсенето в IT сектора, продължава търсене в селско стопанство, разбира се, медицина и фармация традиционно. И на другата крайност са тези бизнеси, като хотелиерство и ресторантьорство, които бяха доста сериозно засегнати. Противоречиви са сигналите от банково-финансовата сфера. От една страна има оптимизация, от друга страна не спира търсенето на кадри. Традиционно, както винаги, има търсене в областта на бързооборотните стоки. IT секторът беше така един от секторите, които движиха, които бяха основен мотор за увеличението на заплатите в предишни години. Сега обаче има съобщение, че този процес е спрял. Какви са наблюденията ви? Няма намаление на заплатите, но определено има като че ли забавене на ръста през тази година. Имаме и първи IT компании, които са засегнати, в зависимост от това с каква дейност се занимават. Има дори някои съкращения в тая посока. Това, което като цяло мене ме много занимава, е темата за employer branding и за бизнес етика. И мисля, че е много важен в момента компаниите да преценят и много трезво и спокойно да взимат мерки, касащи пандемията, оптимизиране на персонала и на разходите, тъй като в един момент на есен или следващата година ще се преразгледа тяхната дейност и какви мерки са предприели, доколко драстични са били те. И сега компаниите имат възможност да покажат employer branding, грижа с хората в действие, в реалността. Това е много интересно. Българските работодатели прилагат ли добрите практики по отношение на бизнес етиката и employer брандинга? Видяхме много добри примери. В компании от мебели, от бързооборотни стоки, от хранителни стоки, които се погрижиха страхотно за хората, опитаха се да запазят и успяха до голяма степен всяко работно место. И някои от тях дори увеличиха персонала си. Много добри примери имаме от телекомуникационния сектор, мобилните оператори и така нататък. Имаше ли не толкова добри примери? Да, това ще да кажа. Видяхме и примери, където под влияние на паниката се предприеха, според мен, много по-драстични съкращения от нужното. Не винаги се оптимизира персонала, така че тези хора, които са освободени, не са толкова ангажирани да бъдат пренасочени към друга дейност. Моята лична прогноза е, че бизнес етиката и employer branding ще бъдат основни теми. Очаквам кампания подобна на MeToo и подобна на Black Lives Matter да има в следващите месеци в тази посока. И компаниите, които декларират стотици страници, етични кодекси, CSR практики и така нататък, наистина ще трябва да ги прилагат в ежедневието и да покажат истинска грижа към персонала, дори към конкурентите, към партньорите и така нататък. Виждаме и не толкова позитивни практики. Според мен не трябва да допускаме да ни делят на вярващи във вируса, невярващи, ваксари, антиваксари и всякакви други подобни неща, а по-скоро трябва да опитаме заедно да минем през най-лошо. А господин Първанов, пандемията доведе ли до някакви промени в процеса на кандидатстване за работа? Опростени ли бяха някои процедури, някои така изисквания, които имат работодателите?
Абсолютно, тотално е променен начинът в момента на работа и той е почти изцяло дистанционен. Интервютата се правят почти изцяло дистанционно. Сега виждаме последните няколко седмици все повече компании да канят хората и това е напълно оправдано. И в миналото съм си говорил и с наши клиенти, че няма нужда да се разкарва човек от Русе за едно интервю от 40 минути, при положение, че със същия успех може да се направи дистанционно. Вече имаме всичките инструменти за това нещо. Основен канал станаха социалните медии и виждаме някои новости в тази посока. Например? Хора, които сами излизат с CV-тата си и се обявяват, че търсят работа. Нещо, което стартира преди няколко години в Щатите. Вече го виждаме в България, дори за топ-менеджерски позиции. Хора, които проактивно търсят препоръки в социалните медии за търсене на работа. Въобще начина на търсене на работа доста се промени. Трябва да кажа, че съм доста притеснен. Последните две седмици се обърна и статистиката за безработицата и наблюдаваме отново много по-голям брой регистрирани безработни от тези, които са намерили работа. Това е нещо притеснително за средата на август. На какво се дължи това? На по-слабия туристически сезон ли? По-слаб туристически сезон. Изглежда, че е необходимо да се вземат още по-така сериозни мерки в посока грантове, заеми и помощ на бизнеса. И то спешно. Ние видяхме някакви първи стъпки. Явно, че трябва още. И другото, много се говори за гъвкав пазар на труда. Но тук е необходимо да се направят законодателни промени, тъй като българското законодателство за гъвкава заетост и временна заетост е изключително ограничено спрямо практиките в Европейския съюз. И там без инвестиция, с една промяна на кодекса на труда, би могло да се отвори още повече пазара. Очакванията бяха на есен за такова обръщане, обаче две седмици подред повече регистрирани безработни в средата на август е доста притеснително. След края на туристическия сезон и на селскостопанските дейности можем да очакваме ново увеличение на безработните, които са в момента между 8 и 9%. Да се надяваме, че това няма да се случи. И на финала, какво се случва с проекта България Лонс, по който работите от известно време? Имам честа да съм партньор в един страхотен патриотичен проект. Той стартира на 14 юли с много голям успех. И ние го пренасочихме от привличане и връщане на българите от чужбина, една част от които вече са и тук и с планове да останат. И към българския трудов пазар, т.е. новия ни меседж е, освен да се върнете и да останете в България, която си има своите позитиви и възможности. Направили сме една много интерактивна платформа, която комбинира маркетинг, employer branding и HR в едно с много видеа, въздействащи, много информация за различните общини работодатели. И смятам, че това ще бъде един също много успешен канал за търсене на работа. Накрая искам да кажа на нашите зрители да са по-спокойни, да по-трезво да прегледат ситуацията. Ако са в ситуация без работа, максимално активно и максимално бързо да търсят нови възможности по тези канали, които споменахме. Ако работят, да дадат най-доброто от себе си, фирмата да мине през най-трудното, ще преживеем и това, което ни се случва. А какво показват наблюденията ви до момента? Българите от кои държави имат най-така голям интерес да се завърнат тук в родината си? Платформата ни от типа Generalist, т.е. ние таргетираме от най-ниско ниво служители, домашни помощнички, имаме от Англия до изпълнителни директори от Австралия, от Чили до Нова Зеландия, от всички държави идват българи. Преди да я стартираме, направихме много сериозно проучване, което показва, че около една трета от българите в чужбина или между 700 000 и 1 милион, ако приемем, че те са плюс-минус 2,5-3 милиона, имат твърди намерения да се върнат и ние сме приятно изненадани, че тая статистика се потвърждава. Много, много сериозен интерес има към тези българи, които бяха затворени заради ситуацията, да останат и да търсят реализация в България и към тези, които са навън, да търсят възможности. Не успяхме да реализираме пълната ни обиколка, която бяхме планирали в
градовете и държавите, където има особено големи групи българи. Но е въпрос на време това нещо да се случи. От посещенията във Виена и Лондон виждаме огромен интерес за връщане. И това са и хората, които до голяма степен ще променят пазара на труда и икономиката на България. С много вярвам в тях. Благодаря ви много за това включване. Георги Първанов, изпълнителен директор на CTIM и член на управителния съвет на Българската асоциация за управление на хора.